Този фитнес беше планиран през 2019 и малко след това преминахме през COVID времето, което не беше никак приятно. Тогава реших да инвестирам в регулирането на въздуха. Исках да намеря система, която да предпазва клиентите и екипа ми. Затова направих задълбочено проучване. Защото особено покрай COVID знаех, че това пространство трябва да е безопасно. Зададох си въпроса: кой е най-добрият начин за да постигна това? Започнах да разглеждам различни системи за контрол на въздуха и открих Airius и бях впечатлен. Просто не можех да намеря нещо, което да се доближава до него. Още 5100 компании използваха технологията. Тогава реших, че това е достатъчно добра алтернатива за мен, фитнеса, клиентите и екипа ми. Промених цвета им в черно и затова са много трудно забележими. Не исках да бъдат в бяло, защото много щяха да изпъкват. Но ако трябва да бъда честен, процесът беше много бърз и лесен и много професионално изпълнен. Може би това са предприемачите, с които съм се разбирал най-лесно. Дори посетителите забелязват по-особения аромат на чист и свеж въздух, въпреки че цял ден идват хора, които тренират и съответно се потят. Поглеждам нагоре и не виждам никъде прах или нещо подобно, което да замърсява въздуха. Така че да, вярвам, че тази технология е помогнала много. Вярно е, че не е особено евтино при закупуването, но смятам, че ще се изплати поетапно. Препоръчвам го на всички. Ще е глупаво от ваша страна, ако не го използвате.